Здравейте, приятели! Това са Вкусни фантазии, а аз съм Ели. Днес реших много набързо да ви покажа нещо, което може да приготвите за утрешната празнична вечер. Нещо, което се приготви изключително лесно, а в същото време е много вкусно и много красиво, когато го погледнете. А какво е то, ще ви кажа точно сега. Това е едно много хубаво празнично плато с плодове и сирене бри. Приготвянето му е просто за около няма и половин час и не изисква кой знае колко неща. Може да сложите плодове, каквито на вас ви харесват. Аз съм слагала малини, ягоди, круша, ябълка. Може да сложите също така и грозде, каквото имате под ръка или каквото на вас ви харесва. Смокини също може да сложите, много хубаво съчетание. Така че, ако ви харесва това предложение, просто останете с мен, за да видите как ще го приготвим. Всъщност приготвянето е много лесно. Най-напред в една тавичка кръгло сирене бри съм взела аз. Долната страна гледайте да е отдолу и сега леко го нарязвате отгоре. Ето така, сложете на тавичката малко хартия за печене. След като го нарежете съвсем леко отгоре, поръсвате с малко зехтин. Другото нещо, което ще направим, е да го поръсим, да сложим и малко мед. Меда не се слага, когато се пече нещо, но съвсем малко слагаме. Това е мащерка. Сложете и някаква ваша любима подправка, няма проблем, но мащерката много добре се съчетава с сиренето бри. И ето така го размазваме. И след като хубаво го размажем, го слагаме във фурната и ще го печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 15 на минутки. 10 или 15 минутки. През това време в едно плато, чинийка или каквото имате под ръка, правоъгълно, кръгло, няма значение, аз съм използвала кръгла, затова сега слагам тази купичка, тя е горе-долу колкото сиренето, просто за да остава място, когато сиренето се изпече, след това да го сложа вътре. Това е една круша, която си разрязваме наполовина и я изчистваме от семките с една лъжичка. Ето по този начин. Другата страна също. Аз ви казах, че може да използвате всякакви плодове, каквито на вас ви харесват, разбира се, но едва ли на някой не харесва круша, ябълка, малина, ягода. Може би не на всички, но на повечето от нас ни харесва. Ето така си нарязваме крушата и я слагаме в платото. Наредете си я по ваш вкус, както на вас ви харесва. Аз просто ви давам ориентировъчно идея, а оттам нататък вашата фантазия може да заработи и да направите още по-красиво нещо, още по-красиво плато. Така че може само от моята идея да се възползвате. Сега слагаме и малинките. Това се приготвя много бързо. Сега ще си нарежем и ябълката. По същия начин ще я изчистим. Ето така. И пак ето така на ивички я нарязваме. След което я слагаме в чинията. Така. Аз обаче реших да махна малко от крушите, защото просто няма да имам место да сложа другите неща, които съм приготвила.
Това сега ще сложим и малко ягодки. Ягодките може да ги оставите ето така с дръжките, за да е още по-красиво, да е по-цветно. Сега ще сложим и кракери. Може да използвате и препечен хляб, да го нарежете на купчета и леко да го препечете. Също е добра идея. Ако нямате кракери в момента, може да използвате солени пръчици. Абсолютно ваш избор и това какво на вас ви харесва и какъв е вашия вкус. Съобразете се с това и наредете платото така, както вие мислите, че ще бъде най-добре. Аз съм използвала ето тези кракери, тези пръчици и още едни пръчици, които са с подправки и зехтин. Това беше първото нещо, което видях в магазина и си казах, че ще ми свърши работа. И така, ето, сега ще сложим и от другите, които са с зехтини подправки. И това е. Вече си наредихме платото. През това време аз ще ви напомня, всъщност първо ще ви благодаря отново, че бяхте заедно с мен през цялата година, приятели. Искрено съм ви благодарна и много се радвам, защото канала ми се развива страхотно. Ето така изглежда нашето плато. Абонирайте се, ако все още не сте се абонирали, за да не изпускате нито едно мое следващо видео. А сега да погледнем и какво се случва с сиренето. Вижте как хубаво се е запекло, а как кохае. Тук е времето да ви кажа, че това може да се направи и с сирене камембер, но знаете, че той има много силна миризма и ако не обичате такава силна миризма, това сирене бри изобщо не мирише толкова силно, така че е много подходящо за тези от вас, които не обичат силната миризма на сирене камембер, но по принцип може и с него да се направи. Ето това е. Това беше моята днешна бърза рецепта. Надявам се, че ще помогна на някой от вас, които се чудят какво да приготвят или просто с какво да допълнят трапезата. Това е едно отлично предложение, приятели. Уверявам ви, че ще ви хареса. Сега ще го опитаме. Вижте колко хубаво се е разтопил, колко кремообразно е. И ви казвам, че с малинките, с ягодите и с крушата, ябълката е страхотно. Аз лично много обичам сладко-солен вкус и се надявам, че тези от вас, които също харесват тази комбинация, ще им допадне много. Това беше моята бърза рецепта за днес. Последното нещо, което показвам през тази година. Ето това е нашето празнично плато с плодове и сирене бри. Надявам се, че ви е харесало. За мен беше истинско удоволствие да бъда с вас през цялата тази година. Остава съвсем малко време до посрещане на новата година и аз искам да ви пожелая най-напред да бъдете много здрави, защото това е най-важното. Обичайте се и бъдете много щастливи. Не на последно място, разбира се, ви пожелавам и много късмет. Това беше всичко за днес, приятели. Весело посрещане на новата година и се надявам да се видим съвсем скоро. От мен за сега. Чао!